Ah, se puoi, non è? Gianni, è tuo, se? Bravo, ritiamo. C'è una... Там водоплавка ли има? Млака джаба дете. Това е джаба, една така... То е водоплавка е това. Какво е това? Нилска водоплавка. Насекомо. Хапе даже. Хапе ли? Да. Честно ли? Или ти? Нилска водоплавка. Водоплавка, да. Гол! Пачев! Това е било нилска водоплавка. И хапела. Да, бе, сериозно е сега тук, камерата ми каза, момчето. Нилска водоплавка. Водоплавка. Вид на сикомо. Ето, бега още. Ей, браво. Бега и то хап. Видяхме го какво е. Не мисля, че знам. Гугъл! Гугълът към така. Да. И как се отзывава това вода, не? Нямам представа. Вам е, вам е. Ирама. Сам си. Азеро. Ама май седи само някакво месец тук.
Защото ги няма през останалата част от това. Айде за малко. Да, за малко и само е тук. Около време това да са върху. Да, бе. Да му трябва. Нико. Що е Нилска водопавка, не ме кой една. Побърка в канала с Нил. Излезна, аз след нас тук пъти чам. Vale.
Другото обърни! Джон, Джон! Браво! Стъпа. Съм го докосвам. А? Аз? Той стъпа върху крака ми, че? Ама аз? Той я губи. Пуска си ми стъпа на крака, бро. Bravo, Vlado! Давай, давай, давай.
Това? Ехо, малко бисо. Чу, Алис. Ост! Сам си! Ah!
Venga,